няма как да се намерим първа работа, до това как да я напуснем. Те в кол-център. Добре зашли. Аз съм Емилия. Тази една Емилия? Тази една Емилия? Хора, всички сме Емилия. Какво ще си говорим днес? Как да се намерим работа? Къде да се намерим работа? Какво аджева? Едно си викви кол-центрове изобщо има. Какво е хоум офис? Какво трябва да работи? Трябва да напуснем? Не. Като си студент. Не можеш да напуснеш веднага. Нека да започваме. Къде да се намеря работа? Много се радвам, че ме пита. Така най-добре и първо, на което ми хрумва веднага JobsBG. Второто е Employee. Tinder ма за работа. Харесвате се едновременно, защото цялата работа е една връзка. Имаме естествено 8 фирми, които на български са фирми за препоръчване на персонал. Разбира се, препоръки. Препоръките е от човек на човек. Имаш приятел, който работи някъде, казвам, че ще ме препоръчаш ли? Той ти казва, да, ще препоръчам и те препоръчва и ако почнеш, си работите заедно като бъдис. Емилия, кол-център. Сама ли си говоря? Има различни видове кол-център. Има сейлс продажби, продаваш някакви неща, някакви хора, каквото можеш, продаваш всичко. След това има технически съпорт. Като нищо не работи, ти обясняваш на клиента как да се справите заедно с проблема. Не се справите с проблема, но ти му помагаш. Има ли проблем, ти си решението. Това е съпорта. Клиентски запитвания, що взето. Съпорт. Има voice и non-voice. Или говориш, или не говориш. Има телефон и имейл. Господин, да, разбирам. Телефон, имейл и чат. Само имейл и чат. Само имейл. И разбира се, има B2B и B2C. Какво е B2B? Бизнес to бизнес. Работиш с бизнес клиенти, които винаги са в страхотно настроение и искат професионално да си говорят. И до клиенти, това са нормални хора, които звънят, например, към А1. Ти си един от тези клиенти. Здравейте, не ми работи интернета. Винаги си спокойно разбираш, нали? Къде работиш? Имаме работа от офис. Ходиш съвсем класическия вариант, отиваш в офис, работиш, ставаш, тръгваш си. Home офис. Седиш си вкъщи. Ставаш 5 минути преди работа и седиш вкъщи. Хибриден вариант, едновременно home офис и от офис, в който си 50 на 50 или както фирмата ти каже. Правим каквото фирмата каже. Много закъснявам с графика, давай с CV-то по-бързичко. По-бързо каза. Тази да бъде директно изгонена от студиото. Не ме репрезентира. Курикулум витае. CV. Не знам дали го произнесох правилно. Най-вероятно не означава житейски път. На български, професионална автобиография. И между нас. Документ, де правиш 3 часа, за да го прелят 20 секунди и да го метнат настрани. Ети два варианта на CV-та, как горе-долу трябва да изглеждат. Имаш горе името, кой си ти, какво става, имаш снимка, евентуално, ако искаш, не е задължително, освен ако не си влюбен, тогава е абсолютно задължително, не е важно нещо в това CV. Не си учил, къде си работил. Ако не си работил, имаш скилове, които ще ги сложиш там. Например, работя добре в екип. Имам soft skills, комуникативна личност съм. Справям се добре под стрес, ако обичат с чикал центрове, ако го напишеш това. С които говориш, доста важно, напиши кое ниво си. И ако си живял в чужбина, просто пишете. Бонус тип лично от мен, специално от моя джоб. Има някаква обява. И пише. Търсим strong communicator. Комуникатор. Ти пишеш в CV-то си skill. Strong communicator. Пишат. Търсим team player. Ти пишеш team player, защото това, което аз предполагам и съм забелязала е, че започват да използват AI. Съответно, директно ти сканира CV-то, това прати хората и като видят ключови думи, които пасват, направо да взимат, но не използвай всичките, защото тогава ще разберат, че лъжеш. Знаем, че лъжеш. Няма как да се всичко това. Никой не е всичко това. Не лъжи преклено много. Хащате. Congratulations! Имаш CV и приемате, защото си уникален. И те викат на интервю. Най-важното за интервюто, бъди себе си. Интервюто е момента, в който са решили, окей, имаш нужните качества, нека се видим дали ще мога да си говорим така. Сядаш и си говориш с човека, дали на живо или не, няма значение. Те гледат дали ще могат да работят с теб като човек. Могат да ти имат доверие, имаш ли да vibes. Хората не забравяш, защото много хора се притеснят и си казват, ако не ме харесват, ти дали ще ги харесваш? Интервюто също е за теб. Дали това е твоето афер? Дали ти искаш да работиш с тях? То е връзка. Аз ви казвам, това е връзка. Вие са жените. First date. Ако изглеждам по-ниска, това е защото съм не знам кой носи токчета, при положение, че няма да се види. Какви въпроси се задават на интервю? Какво представлява? Най-бесик въпросите. Аз ви казвам, това е първа среща. Кажи ми малко си. Къде ни виждаш след 5 години? Защо избра нас? И какви са твоите силни страни? Какви са твоите слаби страни? Евентуално, ако върви добре, в много фирми могат да те поставят в някаква смислена ситуация, в които те питат, аз знам клиента и ти казвам това. Ти какво ще кажеш? Напускам. Винаги изглежда много добре и аз смятам, че е важно почти малко за фирмата. Прочети описанието на това, което търсят. Тоест, първа среща, на кой няма да остане готин човек, къде като да, аз съм се интересувал от теб. Той е двустранен процес, той е танго. Знаеш ли нещо за нас? Да, аз прочетох. И какво? За 5 години? Заедно. Повишен си. Не сте ме наели. Няма значение. Нечки връзки са еднакви. Някой иска малко повече. Има фирми, които правят тестове.
тест на език, тест на тайпинг, тест на ситуации. Дават ти листче, пишат ти. Клиента казва, това ти отговаряш, ти да не го напсуваш, трябва да ходи. Окей. Идеята на кол-центъра е има проблем, ти си решението. Няма проблем, създаваш проблем. Един типен трик от жоба ми. Не винаги има решение. И това е окей. Важното е ние да имаме мисленето и начина да кажем на клиента, гледай сега копчага. Тъп. Но по професионален начин, с меки думи, така че той да е доволен от това, че ти си опитал. Клиентът трябва да се чувства обгрижен. Шалко, вижте ли вече? Ти не работиш с нас все още. Примерно това не го правете на работа. Честито! Наемате, защото си страхотен и гледаш това видео. Може да го харесаш, да покажеш малко support appreciation. Какво ти трябва? Трудова книжка. Къде се намира? В книжарници. Логика? Няма. Нещо, което пропуснах да кажа е, че може да си на 4, 6 или 8 часа. Тренинга! Задължително на 8 часа. Но не се притеснявай. Плаща се за всичките 8 часа. Тренинга може да варира от една седмица до 3 месеца. Примерно може да е повече, може да е по-малко. Всяка фирма е различно. Важно е да слуша. Защото да, знам, че това не е твоята мечта на работа. Не знам дали е нечия мечта на работа. Дори да е твоята мечта на работа и да се обидил, съжалявам. Може да направиш коментар. Емилия. Много си хубава. Не държа на хейт. Пробен период може да е до 6 месеца. Какво е пробен период? Това е период, в който могат да те махнат от сега за сега. Зависи дали договорът е в полза на работодателя или в твоя. В този случай на работодателя. Елементарно. Просто ще има болничен или платен отпуск за 2 седмици, ако ми е 2 седмици. Това вече съм на договор тъй. Да, ама не са родени вчера тези компании. За този период, в който си болен или в платен отпуск, този период пробен се замразява. И след като се върнеш в работа, той отново продължава, което означава, че ако си, да кажем, пробният период е 1 месец, ти си взимаш болничен 2 седмици, честито, вече пробният период е 1 месец и 2 седмици. Общо казано. Чудесно, вече стигнахме етапа, в който сме минали тренинга, минали сме пробния период, минали сме ги всички тия неща заедно с фирмата, обаче на хоризонта има нова любов, нова тръпка за повече пари. И си казваш, ние толкова заедно сме преживели толкова много неща. Как си говорихме, какво ще след 5 години, заплата ще е с 50% отгоре. Мани и тия 5 години, няма значение, обичам те! Трябва да се разведем. Как ще се разведете, за да е по най-добрия възможен начин? Ти даш едно предизвестница, което може да е 2 седмици, 2 месеца, зависи как се разбрали, това си е вашата връзка, вие си знаете. Предаваш го. Минава това време, ти работиш, мислиш за другата, още ли ги обичам, какво става, сбогувате се в добри отношения и защото сте в добри отношения, подписвате едно взаимно съгласие, че те пускат и ти си тръгваш. Четисто вече си разведен. Ако съм студент, мога да напусна от днес за днес. Да, ма не. То, даже тук си го извадих и си го записах. I was too excited, че съм направила ресърч за нещо веднъж в живота ми. Българек се на труда, член 327 линия, първа точка 6. Нали, ти си служителя, продължава образованието си в учебно заведение на редовно обучение. Учение, което не повечето хора казват. Ако преди това си на редовна форма на обучение, ако искат да се направят, ще се направят. Не е толкова лесно. Ако преди това не си бил студент и искаш да станеш студент на редовна форма на обучение, валидно. Ако си бил на нередовна форма на обучение и минаваш на редовна, валидно. Ако си бил студент и кажеш, аз напускам, защото съм студент, те ще ти кажат, че до сега какво беше. Лага ли ме в тази връзка? Тази слаба сърта, твоя не ми я каза? Бонус информация. Мога ли да работя за българска фирма от чужбина? Да, технически, доколкото разучих, е малко сложно заради осигуряването, защото трябва да се осигуряваш в българската фирма и в чужбина и става так. Така че ако имаш допълнително споразумение с фирмата, допълнителни уговорки, you can do that. Еми, той ми ли да ми го звъна, надявам се да бях полезна и какво? Ако бяхте пагалка, ще да е вашата фраза. Пишете в коментарите. Нали знаеш, смисъл, ако станеш попагал и с човек, с коя фраза хората ще разпознават, че си ти, как ще разберат? Може би ще е спаркъл. Спаркъл, Ще се получи емоция. Спаркъл. Аз не си тръгвам, аз отлитам. Corporate, baby. Не ми плащат. И на мен не ми плащат. Плащат, ето казвам го да го има на камера. Ето, това няма здравна осигуровка при мен. Ако почна да печеля пари от това нещо, ти ще взимаш 35%. Верно ли бе? Ами ти си екипа, който имам. 35% само за мен. Така, ако трябва, ще ви заплашвам, ама последвайте. От 0 лева това са много. Разбрах. Знам. Да. 105.